конкурса Идеал стандарт баня на годината се явява като стимул и място за изява, където проектанти, архитекти и дизайнери да изявяват творческия си потенциал с продуктите за обзавеждане на баня. Допирните ни точки с Идеал стандарт датират още от преди 18 години. Нашата цел, отразявайки проектите, които участват в конкурса, да достигнат до максимален брой потребители, читатели, както и до съответните проектанти. Също така Идеал стандарт през годините е и наш постоянен спонсор на архитектурния конкурс, който организираме, така че допирните ни точки са много и се надявам да са взаимно полезни. Непрестанното развитие е задължително условие за развитието и лидерската позиция на даден бранд, като това е особено валидно в сферата на дизайна. Конкурсът Идеал стандарт баня на годината е своеобразен стожер, фактор, определящ стандартите за проектиране на бани и прилагане на продуктите, както и дава възможност на проектанти, дизайнери и архитекти да сверят часовниците си. Няма по-голяма ценност от това да вдъхваш вяра и да вдъхновяваш. През изминалите години конкурсът доказва точно това, когато дава възможност млади и прохождащи дизайнери да черпят опит от продуктите, които утвърдени имена в дизайна успяват да сътворят с продуктите на Идеал стандарт. По този начин тази симбиоза в годините се разраства и достига максимално добри резултати. Високият стандарт, плод на качество и дизайн, държи челни позиции на бранда ви в бранша. Нещо повече, дизайнът на Идеал стандарт има способността да променя ежедневните ни навици, да иска да имаме различни изживявания и да чакаме с трепет това събитие всяка година. Най-голямата препоръка към конкурса и неговото развитие е хубавите проекти, които участват и биват наградени в конкурса, да не остават само в хартиен или дигитален формат. Като награда за всеки един автор е хубаво да бъде материализиран един такъв проект, било то в шоурум, индивидуален дом, рекламен клип или нещо друго. Така че съветът ми е от височината на извървения ви път да повдигнете летата още по-високо. Пожелавам успех на конкурса за в бъдеще.